2 dakika daha. 2 dakika daha. Ama her şey çıksın havaya adam. Bak kararı çıksın. Самаровани, искам да благодаря на гостите от Берлин. Не можа да ги посреща на вратата. Посрещам ги с микрофона. Кака Елмаз, Бамзито, абсолютно всички от Берлин. Извинявам се на всички, че не можа да възсрещна Елмазко, Ебили Саломарун. Специално за Холандия, за моите родини, нека да ми са живи и здрави и цял живот. Oraya gelirsem çok kötü oluyor. I'm gonna get bus. I keep up on the side. I take bus. Самаровани, искам да благодаря на Денис, на Мечо, неговата фамилия. Нека да са ни живи и здрави, защото тези деца бяха зад мене винаги. Да са живи и здрави. Аз сега започвам да събирам парите. Не знам какво ще стане. Самаровани, на времето бяха за Валевлян Мирим Карунан с моята жена, като се жених, мой оркестър певец нямаше. Аз изкарах сватбата. И сега пак ще изкарам.